Жените направени от реброто на мъжа. Сериозно? Окей, нека поговорим за най-древния мит, който някак си все още държи фронта, че жената е създадена от реброто на мъжа. И така, представете си, един ден Адам се събужда, разтяга се, прозява се и бам! Господ решава да му направи компания. Не от кал, както е направил самия Адам. Не, от ребро. И защо точно от ребро? Защото Господ няма останали материали. Или просто защото е звучало по-добре като приказка. Да, ясно е, че е мит, но мъжете мислят, че са оригиналът, а жената втората версия. Ако следваме тази логика, значи жената е била само апдейт на мъжа. Но чакай малко, ако жената беше втора версия, тя щеше да бъде по-слаба, по-неспособна и по-зависима от първата версия. А в действителност така ли е? Нека видим. Жените раждат. Точка. Жените издържат повече на болка. Жените живеят по-дълго. Жените могат да правят няколко неща едновременно. Митът за по-слабия пол и защо все още съществува. Еволюционно погледнато, в миналото мъжете са били физически по-силни. Ловували са, вадили са мамути от кълта, строили са с голи ръце. А жените? Те просто са раждали, отглеждали деца, събирали храна, управлявали дома и поддържали самата цивилизация жива. Но някак си през вековете ролите се изкривиха. Мъжете правят мускули, герои са. Жените раждат човек, нормално си е. Жените винаги са били гръбнакът на обществото. Те не са втора версия, те са причината да съществува първата. Защо някои мъже все още подсъзнателно подценяват жените? Жените искат равенство, но когато дойде време да сменят гума, търсят мъж. Феминизъм, ама като стане въпрос за сметки в ресторанта, жените се еманципираха и вече не уважават мъжете. О, добре, нека се замислим. През хилядолетията мъжът е бил този, който физически осигурява, защото условията са го изисквали. Но днес времената са други. Жените сами си изкарват парите. Жените могат да се защитават. Жените са лидери, учени, президенти, шофьори, инженери, войници. Но за някои мъже това е плашещо. Защо? Защото старият модел мъжът води, жената следва, вече не работи. И тук идва реалността. Мъжете не губят стойност, когато жените имат повече възможности. Просто вече трябва да предлагат повече от мускули и заплата. Но имаме ли нужда едни от други? Нека бъдем честни. Колкото и да е силна, успешна и независима една жена, това не означава, че не иска любов, подкрепа и партньорство. Истината е, че ние жените обожаваме мъжете. Обичаме тяхната сила, техния начин на мислене, тяхното присъствие, но искаме уважение, а не подценяване. Истинският мъж не се страхува от силна жена. Той знае, че такава жена може да бъде партньор, а не съперник. Жената не е създадена от реброто. Тя е създадена да бъде рамо до рамо с мъжа. Тя не е по-долу. Тя не е втора версия. Тя не е създадена, за да му е помощник. Тя е негов равен. И когато приемеш това, ще осъзнаеш, че истинското партньорство не е в това кой води, а в това кой е до теб, когато имаш нужда.